в шоуто. За вас авторски шоу-денс ще изпълни самодостатъчната Сашка Васева в компанията на личния си балет. Just do it. Реших да тръгна на море, но спрях в едно кафе и срещнах хубаво момче, широки рамене. Показах му аз не веднъж, че виждам в него мъж, и той ме сграбчи отведнъж. Аз му казах: Иване, Иване, имаш ли, кажи, пари? Сбъднеш, Иване, моите розови мечти. Иване, Иване, имаш ли, кажи, евро? И няма, Иване, никога да си капо. This is my church. Тази песен идва от сърцето и душата, натурално извисела в небесата. This is my church. Тази песен идва от сърцето и душата, натурално извисела в небесата. Alright, just do it. Аз дали сънувам, не знам. Каква? После ще им дадем. Завей. Каква еклектика? Това дете, което танцуваше... имаме... това твое дете ли е? Идва още едно дете. Да, това е моето дете. И това е твое, нали? Мамо, ела. Отиди при малък. Може и да го накърмиш. Разбира се, както виждате, съм надарена от Бога, а не с силикон. Браво, маме, браво. Каква е еклектика? Почти като в Станция Нова. Да, малко по-добре ви се получи на вас, отколкото на нас. Определено. Госпожо Робева, малко преди да си треснете главата в масата. Ви моля за професионалният коментар относно... Сашка явно много е прогресирала през това време. Щом като успя да съчетае чалгата с хип-хопа, тук виж вземе да се измъкне, нали, с брейка, да, звучение. Момчетата, между другото, бяха добри, някои от тях, добри акробати. За разлика от Сашка, явно доста са работили, доста са тренирали, за да прикрият нейното присъствие. Искам да уточня нещо. Значи, аз не съм наричала Сашка Васева нито дупка, нито нула. Аз казах, че е направила копка и е направила дупка. И че играта е кръгла нула. А тя като човек? Зеро също. А тя като човек
Има две прекрасни деца, наистина много красиви деца, много хубави. И аз предлагам да вземе да си ходи в къщи, да си гледа децата и да не прави повече проститутката. Благодаря ви. Трябва да отговоря все пак, нали? Ще имаш тази възможност. Ще седнеш там на столчетата. Не като в станция Нова, както бяхте поканили 8 часа журито да говорят срещу Сашка Васева. Това ли е най-интересна тема? В 8 часа станция Нова се занимаваше и като професионални журналисти. Да чуем, Галена, ти ще имаш възможност. Журналисти би трябвало да дадете думата да се защития по някакъв начин. Но не, 8 часа Сашка Васева е терорист. Канимете в станция Нова, другата събота заповядай. Певица на мутрите, не знам ти какво. Просто беше страшно. След малко ще седнеш. Но не е професионално. Така е, не. Галена, казвай. Ами, същността на това шоу е професионални танцори да научат успели хора да танцуват. В случая на госпожа Сашка това не се получи и аз не знам защо втори път го опитва. Ами поканихме продуцентите, попитайте ги. Рейтинга явно влияе по някакъв начин от мене. Явно не ви гледат вас. Явно не ви гледат. Това, която... Не публиката тук, не тук публиката, която е с покани. Тази публика е с покани. Не тази публика, тази пред телевизорите. Явно не ви гледат. Явно не ви гледат. Това е проблем. И естествено няма да ви дам думата. Естествено, достатъчно ме плюхте. Достатъчно. И естествено... Само да кажа, че детето ти ще падне по стълбите, Андрей го спаси. Спасителю Андрей. Благодаря. И естествено, че аз няма да остана в това шоу. Не съм поканена, за да остана, защото иначе днешка Робова ще уважаеми зрители, ако искате да гледате това, гласувайте. Не дейте да гласувате, тя ще самоубие. Не гласувайте, процентите ще се разреват. Има подобен случай в Америка, когато един човек е бил на път да спечели Music Idol. Гласувайте за нея, процентите ще не могат да направят. Искам да гласуват, но тя ще се самоубие. Спасете един човешки живот. Да остане, нали? Да остане концертите до края един месец, Сашка Васева да прави концерт. Абсолютно съм съгласен. Моля ти, иди там. Ще имаш възможност да говориш. Орлина, едно изречение, хареса ли ти това? Искам да кажа, че хората трябва да гласуват за нея, за да дадат шанс да има участие, за да храни тези две прекрасни деца. Дайте им шанс да храни тези деца. И освен това... Да, слушаме ви. Аз предлагам... Аз мисля, че Сашка Васева получи това, което искаше. Сега кръчмите я чакат и ако остане тук в шоуто, няма да си изпълни задълженията в кръчмите. Ще ги редува. Това шоу няма нужда от рейтинга, който ще се прави чрез тия, които слушат Сашка Васева в кръчмите и в чалга клубовете. От такъв рейтинг няма нужда това шоу. Галена, имаш ли още нещо да кажеш? Сега няма кой да те прекъсва или да продължаваме? Това не беше опит, няма какво да коментираме, защото това не беше танц, беше нещо съвсем различно. Балетистите бяха страхотни обаче. Много добри, някои от танцорите бяха добри, но идеята не беше тази. Освен това и аз имам такова тяло, но нещо днеска не съм си го взел. След това невероятно изпълнение ние оставаме безмълвни. Надявам се нашия танц в края на шоуто да е поне толкова добър, колкото този на госпожа Васева. Сега кратко мълчание в памет на танцовото изпълнение.